Ремонтираме една изгнила вратичка. Сменяме пантата, защото се е счупил захващача. И ще видим дали ще стане. Ето. Излезала от основата на самата и не става. Заставяхме една резервна пантичка. Първо да видим рибата дали е това. Да, тази риба. Още ли сме на живо? Да. Добре, продължаваме с ремонта. Вземем въртичката и да им да ще стане нещо. Така, сега ще ми трябва малко помощ. Жълта отверка. Воля ли жълта отверка от помогача? Там много трудно. Къде са тези създъки? Ако са тук, много са тук, много далече. Къде ще са тук? О, Боже! Може да ги видим. Ще не изгледа. И тази риба ме притеснява. Ще трябва да обръщам. Моля да слушаш, Сама работа. Пази се, че е пръска. Как се счупи тази врата? Кой я счупи и как се счупи? Ти още не снимаш. А? Още не снимаш. Да, кой счупи вратата? Казвай. Аз. Така ли? Доказа в YouTube, че нещо ти има. Ти нормален ли си? Как ще чупиш врати, бе? Като ти чупа си... Дан...